съм аз Криси и днес ще ви покажа своите парфюми. Продължавам. Това е моят дезодорант на Bonbons Малезия, Pink Grapefruit. И съм много доволна от него, защото мирише много хубаво. Този парфюм е на Magic Girls, както ясно се вижда. Той мирише на пъпеш и е много хубав. Това не знам каква марка е, но пише Disney и мирише на бомбони. Като дете съм го ползвала много. Този парфюм не втерпа, мирише на мъжки парфюм и много ми харесва, защото обикновено аз с мъжки парфюми се пръскам, защото много ми харесва миризмата им. Този парфюм е с ролчица и се слага зад ушите или на врата. Това парфюмче от роза, извинете, че го изпуснах два пъти. Това парфюмче от роза мирише много хубаво и много силно. И последното за днес е този глитър гел, който като си намажете кожата и под слънцето блести. Това беше всичко за днес. Харесвайте, абонирайте се, пишете коментари. Ако ви харесва, дайте палец нагоре и до скоро!